тази обзорна космополитна лекция на професор Пантев, ние попадаме вече в атмосферата на възраждаща се България, съпазвайки своите духовни ценности и опитвайки се да достигнем до това, което представлява въжделенията на един реформатор, минаваме малко през неговото родословие. И така Галина Герасимова, посвещението, път и предопределеност в родословието на Петър Константинов Данов. Добре. Добър вечер. Да се говори след Андрей Пантев е нещо като самоубийство, обаче смелост, какво да се прави. Повечето от вас в тази зала предполагам, че са много добре запознати с биографията на учителя, а тези, които не са добре запознати, много лесно могат да се запознаят с нея. Не е идеята да си говориме в години какво се е случило с неговия баща, неговия дядо, неговия прадядо, а да стъпиме върху едни точки, символични случайности, които като ги навържем в 10-те минути, в които смятам да говоря, ще видим колко много образованието, възпитанието, учението и думата училище съществува в този род. И така че тази генетична същност, която носи учителя в себе си, се оказва, че има много дълбоки корени, които сигурно по времето, за което Андрей Пантев говореше преди малко, на раждането на измите и на манифестацията на човешкия дух, е било много бурно и много динамично. Но ако скочим с един век по-назад, тогава ще попаднем в тази територия, защото тогава все още сме били територия на Османската империя, която е била в доста затъмнено пространство, и тогава българите навсякъде са се чувствали втора ръка хора, една истинска рея, не е имало самочувствие, не е имало, много малко са били будните хора, които са се осмелявали да си помислят, че са нещо повече, че са нещо поне колкото турците, гърците или така. И така ще започнем, така ли се смята, така? Ще започнем с бащата. Тези картинки, които ги виждате тук, аз няма да се водя по тях. Историята и датите са работа на биографите на учителя. Аз искам да проследим заедно процес. Бащата на учителя Константин Дънуски е роден в Смолян през 1830 година. Тогава се е наричало Ахъчелебийската кааза. И забележете, точно за тези неща ще си говорим. Точно в 1830 година, когато той се ражда, точно тогава в Устово се прави училище и църква. В същата тази година с раждането на малкия Константин. Това е единственото училище в цялата Смолянска област по това време. Става с ферма, разбира се. Майчиният му род на Константин Дънуски е наречен от турците забилски, което значи честни и коректни хора. Също една случайност останала в до сега, това, от което четеме в словото на учителя, ще видим, че истината е основният принцип за това, за което се говори. Този принцип, любовта, мъдростта и истината, тези три принципа, по-скоро, които са основните стълбове, които са втъкани в цялото слово на учителя, един от тях е вложен в 200 годишната история на майчиния род на Константин, на бащата на учителя, като честните хора, коректните хора, дори и към турците, макар че не е било едно от село Устово, не е било село, в което е имало турско население. Малкият Константин, нещо, което е извънредно рядко за това време, учи в килийното училище и точно пак по закона на случайностите, за които говорим, точно по това време преминава там един средногорски монах, който го обучава, забележете, не на преданост към империята и не на преданост към гръцката патриаршия, а напротив. Това е, не кой знае колко време, те са минало е доста време след Паисий Хилендарски, но това, което прави Паисий Хилендарски и този процес на събуждане, който започва, не е стигнал толкова масово до всички, така че щастието той да бъде учен и обучаван от този средногорски монах, който да запали тая свещичка в чест, на която сме се събрали днес тук, е нещо много важно за маличкия Константин. След това баща му го изпраща в Пловдив, тази учи в гръцкото училище, а след това в Катар Пазарджик при също един голям будител от Елена.
в цялото това завършва 15 годишен образованието си и забележете, какво прави Константин. На 15 години той вече става учител в съседното село Райково. 15 годишен. Значи той е образован на три места, след което става учител, при положение, че майчиният му род е бил доста заможен род. Те са били с овчари, с стада. Той спокойно е можел да продължи тази традиция, но не. Монаха е запалил свещичката или по-скоро един дух, който събужда, защото днес една мисъл много силно впечатление ми направи, че когато един ангел събужда една душа, той събужда много внимателно и гледа да я събуди в точното време, в част от милион, една милионна част от секундата. Точно такива ангели са събуждали душите на всичките предци на учителя, защото се стига до там да заведат детето си да учи, а не да отиде със стадата и не да отиде да стане някъде ратай на някой друг или да бъде в този план, в който говореше Андрея преди малко, в битово задоволение план. След като става учител, много бързо събужда ревността и омразата на фанариотите и те естествено започват да му създават проблеми. Пак по закона на случайностите, за които говорим тази вечер, по закона на случайностите, точно тогава неговия вуйчо си идва от Варна и го взима със себе си във Варна, където той става помощник медикар в неговата работилница. Но как такъв буден, събуден човек Константин ще стои медикар в работилница? Няма как да стане. Ангела го е събудил точно на време и няма никакъв шанс да остане заспал. Така че той започва редовно да ходи на църква тогавашната Света Богородица във Варна и там от владиката Порфирий, грък, но заради отношението си към Константин, въпреки това, че той е бил грък, все пак са имали доста така добри отношения, които в последствие прераства в приятелски, той го назначава за хорист в църквата. И така младия Константин, след като е известно време хорист в църквата в Света Богородица, започва отново да се задушава от това гърчеене, от тези навсякъде това, този поклон към всичко, което не е българско. По това време, тук само извадих една статистика, не че е толкова важно, след малко ще я видим. Ето тази статистика е интересна. Във Варна по това време има две гръцки училища, с повече от 950 ученик, забележете. 535 ученици има в турски училища при 12 000 души население. Има арменско и еврейско училище, но забележете, българско не. Населението по това време във Варна, българското е било изключително малко като брой, много малко, и хората са били ратай и обслужващ персонал. Никакво самочувствие, нулево самочувствие. Това е подразнил Константин, събудения вече Константин, и той започва да търси българи, с които да може този пламък от средногорския монах да започне да общува с някой. Среща, великата среща е с Атанас Георгиев Чорбаджи. Тогава, по това време, бъдещия негов тъст. Това е другата линия на учителя, за която също ще прехвърлиме само по закона на случайностите, неговото битие. Неговия род е от Призренско, един много буден воеводски град, сръбски, известен. Той е бил част от България, част, това не е толкова важно в момента, кога какъв воеводски град е бил. Важното е, че там много кипи и ври. И там хората не са случайни. И след тази вълна, която е оставил след себе си Паисий Хилендарски, е тръгнал на изток. По неговите стъпки започват много българи, които са с българско самочувствие да се изнасят към все още това е територия на Османската империя, но все пак в по-български такива селища. И те се преместват в село Голица. Село Голица и село Еркеч са известни до ден днешен селища с едно много особено население, което си спи с ножовете под възглавницата и са много горди, че по време на турско робство там никога турчин не е преспивал. Ако се е появявал някакъв турчин, те са го заколвали и са го заравили на площада. Забележете. Били са назначени за дървенджии, пазили са прохода, но когато започва руско-турската война, всички вкупом естествено минават на страната на руснаците, заради което след това, след 30-та година, селата са били разгонени от турската армия и Башибузук, и те се преместват тогава в, т.е. новообразуваното село
Хадърджа. Бащата на Атанас, забравих това да кажа, че също най-важното нещо за него е да образова детето си. И малкият Атанас, по същия начин както и Константин, най-напред учи в село Евкеч, което е съседното, а след това го изпраща в Месеврия, където учи при един свещеник друг. Така че този Атанас също е с образование, което днес се равнява на Кембридж. И когато отива в Хадърджа, много малко след това, разбира се, го избират за кмет. Този човек не стои мирен. Не стои мирен. Той не може да стои мирен. Неговата най-голяма болка е, че няма училище. И естествено, кара съселените си да направят училище. На тях това им се струва доста смела идея. И отказват, разбира се. Той тогава вади от кисията си пари, на собствени разноски прави в килера си училище. Тук има една картинка, която това не е къщата, в която е първото училище. Това е по-късно построената къща на Атанас Чорбаджи, която също е била училище, но така за атмосфера само съм я сложила. И така Атанас Чорбаджи се среща с Константин. И това е срещата, която променя живота и на единия и на другия, защото той поканва Константин, той става учител в Хадърджа, повтарям, единственото училище в цялата Варненска област, българско училище. Той става учител там с заплата 500 гроша и продължава неговата будност, не само будност, да събужда. Те не могат да стоят. Те не могат да стоят, тези хора, с които са целунати от тази идея да разпространяват, да запалват светлината, те няма как да бъдат оставени на... Няма как да се примирят с нещо, което са постигнали. В момента, в който те постигат нещо, малко след това вече те отново са в... отново са ентусиазирани да продължат. За голямо съжаление, след руско-турската война, когато знаете, че се освобождават големи части от Сърбия, Гърция и така от Румъния, а в България става все по-тъмно, по-тъмно отколкото е било дори преди това, гръцката фанариотщина така е в голям разцвет. И те отново имат проблеми, няма да разказвам подробности в историята, защото те, пак казвам, не са тема на сегашния ни разговор. Някой ден ще си поговорим специално за неговите предци, защото са много интересни. Но така или иначе той стига до един момент, в който се отчаива от всичко и решава да отиде монах в Атон. Там има едно откровение, което също предполагам, че част от вас знаят, няма да се спирам на него, отиват с още трима приятели в Солунската църква Свети Димитрий. Той се среща с един свещеник, който пожелава да се видя след това само двамата. И ето тук можете да го прочетете, докато аз бърборя. Това, което основното и най-важното, което казва този свещеник на младият Константин, е, че не е важно къде си. Не е важно къде си, а важното е какво правиш. Това е, което казва и учителя. Не е важно, не и вие искате светът вън от вас да се оправи. Светът вътре във вас трябва да се оправи. Горе-долу същите думи по друг начин е казал този свещеник на Константин. Дава му антиминса, един от 153-те антиминса, които са направени, което е, той прибира в пазвата си като нещо свещено. Антиминса, знаете, това е нещо, което може където и да се сложи, то става олтар. Тоест, той му дава мястото, където и да се намира нещото, той може да направи връзка с същественото и с истинското. С този антиминс в пазвата, той се прибира, връща се във Варна и тогава отново се събужда този дух, вече край на отчаянието. Тогава се женят и с Добра, дъщерята на Чорбаджи Атанас, раждат се трите деца, най-малкият от който е Петър. И това не спира, разбира се, до тук. Те първа започват техните общи на тъст и зет, безкрайни инициативи. Те правят училище и просто ми се искаше, но нямах време да преброя колко пъти в текстовете, които са писани за тях на времето, както Иван Радов и още други техни съвременници, ми се искаше да преброя колко пъти се казва думата училище. Колко пъти е спомената във всички текстове, които са изписани за тях
и от всичко, което те са споделяли и след това собственоръчно написали. На 11 май 1860-та с цел да открият във Варна българско училище, текстът върху печата е чета го. И вие го четете, печат на българското училище, администрация, дразновение, хармония, успех. Това, с това се занимават бащата и дядото на Петър, който още не се е родил. Но всичко това подготвя градината, в която ще слезе. Това е един текст, който нямаме време сега, защото по-важните неща предстоят да чуете. Един текст, който е свързан с другата негова основна дейност, с която е запомнен, а това е борбата за църковната независимост, където и той оставя, където и неговия живот приключва в Цариград, на 1865 година той си заминава. Заедно с Иларион Макриополски. През 1865 година, една година след като се ражда Петър Константинов Дъновски, е открита и първата българска църква и училище. И кой отслужва литургията, смятате? Естествено, кой? Константин Дъновски. На 17 февруари е отслужена тържествената литургия на български език. С това приключвам като коренова система и генетичен код, който е заложен в тялото, защото учителя на едно място в Извора на доброто казва така: за 5400 години българите успяха да ми направят това тяло. Ние за сега сме получили само 100 преди неговото раждане. Тепърва предстоят останалите 4000. Благодаря.